промени в разписанието на автобусна линия Разград-Радинград и на градска линия номер 2 бяха обсъдени от Постоянната комисия по устройство и развитие на територията към Общински съвет Разград. Предложенията са внесени от кмета на село Радинград и началника на ЖП гара Разград заради промяна в разписанията на влаковете. Тези двете предложения бяха обсъдени в специализираната комисия по транспорт. В резултат на тези обсъждания е и проекта за докладна записка и проекта за решение, който е на вашето внимание и касае промяна на маршрутното разписание първо за Радинград в сутрешните часове става въпрос, отпадане на един курс от 6.10 и преместването му на 6.50. На заседанието бе обсъдено и предложение на инициативен комитет от граждани за поставяне на паметна плоча на мястото, където е бил домът на Иван Багрянов, министър-председател на България в края на Втората световна война. Предложението е плочата да се постави на фасадна стена на улица Кирил Методий, в близост до мястото, където се е намирала къщата на Багрянов. Комисията реши въпросът да залегне в докладна записка, която ще се внесе за разглеждане в Общинския съвет.